Здравейте, аз съм СС Колит и днес снимам пети епизод на Minecraft с Skyblock заедно с Къл Циганина. Здравейте! Миналия епизод стигнахме до правенето на моб арената. Сега направихме основите на къщичката. И смятам да я довърши и обзаведа. Да, изпълнихме един от челенджите, получихме всички видове, какво беше? Фиданки. Като две от кое беше? Тъмен дъб. Две от тъмен дъб. Не е голямо значение. Да, докато копахме камъни, докато не снимахме клипове, аз събрах около 300 стака камъни, мисля, че 4 даже той. Отвори съндък. Да, отворихме няколко съндъка, 3 ключа и 19 кола имаше. И да продължаваме напред. Да, сега събираме дини за друг челендж, трябва да се правим 128, т.е. 2 стака. Ние имаме почти един. Да. Слава. Също сега с какво правя в момента? По-скоро ще ти помогна за къщичката. Камъните са тук. Тук са. Къде? Да, добре, хубаво ще ги взема. Мисъл, ти пани, вземи някой съндък и го таковай. И ги направи. Да. Добре. Може и врата да... ти нямаш дърво. Има нещо в моб арената. В моб спаун. Ще го такова с малко. Тук що не си сложи... Ще не сме изкъпли с дървесина, вероятно. Защото няма смисъл. Изглежда хубаво. Когато изглежда хубаво, не спориш, а го правиш хубаво. Добре. Слаг правило номер 1. Какво търсих сега? Дърво. Дървото е в мене. Колкото и да го търсиш, няма намериш. Аз намерих. Тъглай. Нашата мега яка къщичка. Обаче ме кефи... да, добре. What? И ти ли видя как се щупи тук що? Гличи Cobblestone, епей. Добре, аз... къде е меча? Меч е в мене, чакай. Чай да пребера всички букути. Вау. Не го разбий това! Не! Мале. О, шит. Проблема е решен. И какво? Обра. Взех глава. Няколко. Не ме затваря. Няма, не мога да... да, ти имаш повече камъни. Бедняк. Сука, блядь. Имаме ли семена? Какви? Имаме диня и тиква. Ами семена пшеничени. Всичките, които ги получавам, ги засаждам. Тъй, че... Добре, сега... Нямаме ли... В смисъл... Излишни не са ми останали. В смисъл, виж, че има едно празно. Трябва да сложа други. Добре, да, по-раз. Това е добре. Име както че. Добре, сега... правим. Добре, бе, както че има. Покрив къв прав ли ще бъде? Да, в смисъл такъв заравнен, нали? Ще слагам и втори етаж отгоре. Да, даже плановете ни за острова ни е под къщичката да има нещо като мазе, което да води до още няколко разклонения, някои от които ще бъде за гъби. Което, например, тук, където са камъните, под тях още на разклонение. Където са дърветата отдолу, пак стаичка, където е пшеницата, пак стаичка, мобарената, кошките и много стаи. Да, обаче две купчета ли ще ни бъде или... Дай 3, защото 2 да се буташ. За това те питам. 3? По-хубаво е. Дървесина имаш ли? Колко искаш? 1, 2, 3. Направя си стъпла нагоре, направя си добре.
сложим стъпала, брат. Да, знам, просто докато... За да не се качвам всеки път да чупам. Да, ясно. Дай и малко дърво да направя стъпала. Също Дърво, ще почна местенето на това. Да, премести това нещата с нещата. В теб ли е брадвата? Да. Ева, пусни. Десет от 10. Без трол. Еу. Втората тя ще предам да е с 2 купчета. Мисъл, да, може да е по-малък. Да не хъбим Това е ванско помещение. Къде слагат честовете? Виж, е тука. 2. Да, например, сложиш едно два и легло. по средата ще сложиш... Легло. Не, леглото ще отгоре. Да си има място за две. Смис. Сложи се два съндъка от страната от двете страни на факлата. Кой да сега ще оправя факлата? Мисля, отдясно на факлата, факла, ще има съндък. Така. Ето така. Ето така, да. Ти си взел някакво добре. Абе, я виж в чата дали не, ще се ремуват айтемите скоро. Продават глави, но и моркови, но за чат, за клиране не виждам. Ако излезе, казвай. Някой иска да види нечи из. Няма смисъл. Къде ще се съндъка с диите? Ти премести си да, забравих. Ще ми скефи да скочи в лавата нещо. Аз ще се пърда след него. Добре. Сега. Къде ще ни си стълбите за втория етаж? Тука ли? Или е и тука? Аре тука. По-слагова. Как ще го направим точно? Стълби нагоре. Мисля стъпала. Да, стълби. Стълби, брат. Какво? Стъпала? Добре, прави си стъпала, с къде слагам съндъци. Така ще е тук. Чакай, сега ще направя стъпала. Камени стъпала? Да. И да. По-добре. Добре, успях да пренеса всичко ценно. Сега какво правиш? Сега след малко ще разбереш, чакай. Ма... Няма. Ето, тук не може да го направиш. Не. Така. Useless. Пак му да отваряш съндъка. Да, Плака. Ние бе трябваше още едно. Странно е. Не бих го направил, честно ти кажа. Просто съндъка Сега няма като вляза от къщата, трябва да направя да заобикалям цялата такова, за да го отворя. Просто така. Няма съндъка няма стои там. Следващия съндък къде да е? Зад мога ги поделиш тук горе, нали знаеш? Да, ама няма са, като влизам в къщата, да обикалям 10 минути къщата, за да си намеря честа и да извадя един айтем от честа. Добре, чакай малко. А не бе, така се добре, просто ще извада съндъка. И ще го прасна и тук. Къде? Там в края. Да, там в края. Тук смятам да сложим нещо от сорта на букшелфове. Може. Ето за какво ще ползваме ледера. Дето се оплакваше, какво ще правим. Това. Ти се оплакваше. Аз ти казах за какво ще ги използваме. Да, ама ти ще направим enchanting table. Той не струва. Не enchanting table, ми... Да, може enchanting table. Точно enchanting table беше. Първото беше enchanting table, после... Добре. Опа! Видя ли ме? Да, съвсем забравих, че под crafting table имаме дупка. Защо имаш дупка? Не знам. Не съм, аз не го правих аз това. Какво искаш да ми кажеш сега, че аз съм виновен, че имаш дупка пред crafting table? Не съм правил аз... Чакай да видя къде е въобще. Ей, там дето е стария crafting table. Защо си махнал crafting table, Защото, що не... да. Върни го там, брат.
Не, брат. Всъщност под него не съм копал. Това си било там. Служил. Добре, вече сме спокойни. Я дръж. Това го иска. Да, нямам място. Чакай, ще си сложа глава. Добре, вече е място. Когато си в феймъс във Фейсбук. Като те наспамят, мен никой не ме спами. Нямам проблем с това. Къде ще направиш стената с глави? Не знам. Ние имаме единия. Аз ще мина ще взема. Ти ми изпревари. Ангел. Навик. Моя работа е да се циганя, ей! Имаме пшеница и то готова. 2. Фани ги. Ще ги хвана. Не ми дадоха... Не ми дадоха нито едно семе в повече. Дадоха ти точно по едно. Да. Пшеницата ще пазим ли или направо челендж? Челендж. Дай първо да направим челенджи, тук да отключим следващото ниво челенджи и тогава да правим какво ще правим с тях. Ако искаш печките да ги преместим или не, нека си да там, или? Печките? Не знам какво ще правим с печките всъщност. Да, нека стоят там, изглежда окей. Къде са ми нещата? Тук е всичко вътре. Имах и кирка. И къде си, ела? На. Айде да ходим да налокваме кейловете и да... честовете и да ходим и да приключим с този клип. Хубаво, аз нямам ключове, т.е. ти само Аз ще ще дам отваряш. половината. Само ако ги намеря къде са. Тук има 3. Дай и 2. Дайте ми са 60 секунди. 60 секунди са 60 секунди. Добре, давай спълн. Така. Аз отварям 3 Dark Prismarine и 5 яйца за кокошки. Брат, за какво си ми повече кокошки, брат? За какво? Защо да нямаме повече кокошки? Това продава ли се всъщност? Не. Тук да купуваш. Добре, всеки път като имам 2 ключа, единия няма нищо в него. И в другия... Сега аз получих 2 айтема. Ами добре, това сигурно ще бъде всичко за този клип. Долу в описанието ще има линк към канала на Кълцигани, IP-то на сървъра. Ще гледам да качвам по 2 клипа на ден и това е всичко от нас. До скоро!